трото. И помежду епизодите, докато чаках да се съберат малко пари, поставих почти всички метра, където искам да има. Имаме тук едно, тук едно, тук, в тия офиси, в тия офиси, тук са две. И сега да ги свържем, мисля, че това ще е по-интересното. И по-скъпото. Така. Това ще бъде свързано с това. Това с това. Така. Маре, това... Останах без пари. Тей. И сега трябва да свържа ето това. С ето това. Ама няма пари. Добре, докато съберем пари, ще наслагаме спирките. Нова линия. Нова линия. Една тук. Една тук. Една тук. Една тук. Добре. Една тук. Сега мога ли да ги свържа? Имам ли парите? Не, колко ми трябват? 24 000 долара! Ти да не си се побъркал, бе, психопат! Добре, за сега толкова. Вау. Не мога да разбера как толкова бързо останах без пари. Това е от почти милион. Къде го пръснах този милион, не знам. Не, чакайте, това тук мога ли? Не, няма значение за сега. Добре, трябва да строим офиси, но имаме голямо желание за индустрия. И имам съмненията да вярвам, че това не е индустрия, ами са офиси. Обратното, че не са офиси, а индустрия, тъй като имаме много офиси тук, имаме тук, това цялото са офиси. А индустрията е само тия неща. И ако погледнем тук образованието ни... High School, New University... Ние имаме доста хора, които са малко образовани. И... Това ме кара да вярвам, че ни е нужно индустрия, а не офиси. Кое не за сега? Уау, тия тук си нямат нищо. Не, какво си нямат? Имат си, бе. Сериозно? Клиника. Дадох толкова пари за тая клиника и тя дори не... Не може... Би трябвало да стига до тук, това не го вярвам. Как ти де? Имаме парите да си довършим метрото. Най-накрая. Къде беше от тук? Out of City Limits. Ти подиграваш с мене, бе. Out of City Limits. Знаеш какви Out of City Limits ще ти дам? И... Трябва да го свържем това. Тук. Тей. Тей. И... Не, сте толкова. Добре. Тая линия е малко прецакана, но ето така ще я направим. Добре, готово. Кво? Абе, много си си добре, не се занимай да стои. И отново сме без пари. Но, мисля, ето тук, това малко островче, което дели ето тая линия, ЖП линия. Това да го направя на индустрия. Но това ще е супер скъпо. И
Мисля, ето от тук да пусна един път. Един е такъв път. Еднопосочен? Не, не, не. Двупосочен ще е. 9000. Добре. Е, това, ще, това се искаше. Тук прекъснахме линията, сега да я оправим. А? Абе. Добре, готово. Добре. Сега да разграфим тая индустрия. Това е малко твърде далеч. Ще бъде. Ще бъде от такъв път, който ще идва насам и насам. И просто ще го обвържем по реката, така да кажем. Така да побрегане по реката. Not enough money, знаех си. Яйкс. За пръв път от десетилетия хората искат магазини. Добре, това ще е готино тук. Тая индустрийка малко, която ще създадем. Нека се пак сложим някаква. Те имаме мястото, докато съберем пари. Е така, така. И ето така. Сти е толкова за сега. Какво трябваше? Да. Магазини. Къде може да сложим малко магазини? О, знам къде. Ето тук е едно хубаво място за магазинчета. High density, що пък не. Ето така. Ето така. Ето така. И тук не знам дали въобще се построи, но що пък не. Тук имаме някакво празно място. Те. Оп, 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 оп. Да имам пари да извържа вода. Че ще е малко тегало иначе. Ето, тук ще вземем една линика. Така. И така. Живеем малко на ръба, но няма значение. Ето ви ток. Готов. Нали? Да. Ще трябва да ни сложим и клиники, и разни други работи, но няма пари за сега. Not enough customers. Оки-доки. Искат customers. Ще им дадем customers, ето. Затова го направих това така голямо. Малко по малко ще го запълваме. И така, стига толкова. Добре. То трафик. О! О! О, чудо! О! Добре, сега се премести от тук, но това са само камиони. А, като говорим за камиони. О, това тук се е изчистило. Не може да бъде. О, небеса. Какво правих? 17%. Искам да разкарам всички такива неща от града. 17% пълно. Това още дори не е почвано да се изпразва. Ето това ще е голям приоритет. Това е 30% пълно. Наближаваме. Добре, но ми харесва как се развива града за сега. Малката индустрийка, като си парпори тук. Ще видим, ако почнат да изоставят тия сгради, тая индустрия тук, ако почнат да изоставят, значи съм сгрешил и е трябва да построим офиси, което ще съвсем лесно ще ги заменим. Да си довърша тук пътя, да е зле.
така. Добре. Доволно. И да сложим сега тия малките пътища. Ето тук. Не. Примерно така. И така. И от това тук е малко бляк, но ме. И от това тук е малко бляк, но ме. Това беше брутално изречение. Защо? Не. Аре де. Аре де. Кажа аз на тега. Тей. Твърде много? Не, не, не. Добре е така. И... Това ще е малко неефективно, но... Добре бе, защо така гадно се криви? А, супер! Тей. Не се криви. Горе-долу. Доволен съм от това. Не се криви. И ако мога да го свържа тук ще е супер, но няма да ми даде, защото е противно нещо. Space already occupied. Абе... Аз може ли да ти кажа едно-две неща? Ама така, ще станат кръстовище до кръстовище, което не искам да се получава. Добре. Щом те? Ами сега? Какво си измислиш? Пейсъм реги, ако... Продължай да ме досваш. Тей. И тей. А, маха. Не, това... Това... Това е така. Добре. Маля, тук стана пълна каша. Мишто, супер е. Перфектно. Да го напълним с малко индустрия сега. Тия дето пострадаха така мекичко. Не, не, не. Като гледам се строят доста бързо. Тъй че може и да съм бил прав. Може и да съм бил седнал, не знам. Сега да измислим малко място за шопове. Я да видим тук къде не съм сложил. Тук не искам да променя нищо. А! Тия са обикновени, затова ще ги променим. Добре. Това ще помогне малко. Още къщи? Сериозно? Добре. Щом искате къщи, аз давам къщи. Ето. Упс. Не, не, не. Лекичко. Така е спокойно. Ето така. Why not finish? Оф. Защо? Уя! Не, не, извинявай, без да искам.
Не искам да... Не! Какво се случва тук? Тук е станало нещо страхотно. Create a new line. Да, тъжни сте, знам. Аха. Не. Тей. И обратно. Така. Какъв ти е проблема сега на тебе? Тази не е завършена. И... Така. Готов. Оправих го. Нали? Да. Уф! Фю! Добре, всичко е точно, оправихме го. Тръпваме малко наслабно, бавно наслабно тръпваме пари. Я да видим сега тия букук. Добре, букука не ме интересува. Това какво е? Not enough workers. Знаех си. Почти де, почти. Букук. Ще ви сложим едно от тези ето тук на ъгълчето. Което е супер скъпо, разбира се. За да няма пожари едно от тези. Ще караме така по-безопасно. Така да е за... Не, пожари ми, да, разбрахте. И полиционе, стейшионе, ето тук. Бум. Ток, вода. Ух, ток нямат. Как да им прекараме ток? Това ще е отврат. Ара, моля ти съде. Ей! Фю! Готов. О, тия нямат вода. Съжалявам! Тук има едно миниатюрно... Готово. Нека сложим и насам, просто за да знаем, че вече е управено. И така, и насам. Готово. Добре, тъй като не иска толкова много индустрия, ще направим следното. Едната част, ето тази, даже мисля да апгрейдна пътя и да го свържем. Едната част ще бъде индустрия, другата част ще бъдат офиси. Да апгрейднем пътя. И така, да. Да наслагаме офиси, защото иначе губим пари по този начин, а не е хубаво да губим пари. Оки-доки. Ето ви още. Не е толкова. Добре. Би трябва тока да дойде. Ако не дойде, ще го накараме. И да насложим ето тук малко магазини. Което няма много смисъл между другото, но... Ето тук ще... Да, тук ще е хубаво място за магазини. Нека ги сложим тук. Това е път с дървенца. Ще го вземем. Това мост ли? Добре, малък мост, но не. Т
Тей. Тей и... Моля те, свържи се, моля те. Да бе, нямате ток, знам, чакай. О, това е еднопосочно ли? Май не, не знам. Да не стане пак някой закатлък. Аре бе! Ако те удара един път. Пу. Това ми бърка в здравето. Много лошо. Разкарай се. Не искам да го махам, това че влака ще плачи. Слоп то стип. Абе ти да не си болен бе, слопа си е перфектен. Уса. Гле. Ага. Добро утро. Добър ден. Как спа? Добре, бе, тие сте мрънкали, знам, че нямате ток. Упс. Ето. Вълни. Опи, тия нямат ток. Ето. Готово. Оставете ме на мир. Писна ми от вас. Какво правих? Дори не помня. А, не, не е еднопосочен. Тия си бръмче тук. Добре. High density шопове. За всички. Готово. И без теб, защото ти си гаден. Добре. Ху, града ни се развива. За моите стандарти доста добре. О-о, какво става тук? О-о, съжалявам. Сори. Моя грешка, сори. Малко без вода. Колко пък да сте жадни? Колко пък да сте жадни? Добре. Да видим сега дали това тук ще се построи. Защо тук има... А, има само пешеходна пътека. Ще така, защо има светофар тук пък точно? Е да погледнем близко. А, паркинг. Кул. Тя нямат вода. Оф, ей, писна ми от тия, бе. Нямаме вода, нямаме ток. Абе... Волни. Има ток. Нямаме вода, много сме жадни. Помогнете ми. Тук какво може да сложим? Всичко си имат, както гледам. Нямат училище. Сериозно? Не че ви трябва много на едно от тия. Мен да мине. Мисля тук по тази магистрала да наслагам паркове, което... Не, няма да е... Не е много тачно. Какво? Not enough workers. Що не си гледаш работата? Не мога да разбера. Мисля да приключим за този епизод. О, тук е една... Едно кръстовище няма да е никак зле. И ето тук. Да. Да. Ами, ще приключим епизода тук. Надявам се да ви е харесал.
направихме малко така обновение на нашата индустриална зона. Мисля всичките ето тези индустриални зони да ги преместа ето тук. Ще видим как ще се случи и тия тук да ги замена с офиси, с сгради или с кой знае какво ще какво. Това тук отново е задърстено, вече ми е сетая. А това какво? А, 0% фул. Чао, чао. Чао, чао. Бум. Слагаме едно от тези. А, то до него има май. Да. Но, е, ара ще едно от мен да ми. Тей. Това тук. Абе. О-о. Аз съм го бил спрял. 12%. Добре, почти сме се отървали от всички бунища в града. Едно имаме тук. А, това чудо. Тук има още едно от тези. Ще почне него да го изпразваме. И ще го заменим с последствия с Климаториум. Добре, благодаря, че гледахте. Ще се видим следващият клип. Довиждане.